Здравейте, аз съм Гежда Трикър и вие сте с втория епизод на моите илюзии. Сега ще намерим някой зрител, на който да покажем малко бокс. Момче, чакай. Къде е така малко бокс? Добре. Избирайте една карта. Тази. Покажи на камерата. Сега си я служи отгоре. Ципя един път. И сега търсим за нещо необичайно в тестето. Оп, тук има една синя карта. Да видим каква е синята карта. И тя е жокер. Твоята ли? Да. Слагаме този синия жокер тук. И сега искам да ми кажеш някъде стоп. Стоп. Десятка купа. Да. Ето. Десятка купа. Сега гледаме за синя карта. От този път няма. Обаче ние сложихме едно синьо жокерче на земята. Да видим какво е станало. Просто взема синьото жокерче, правя така и да видим какво е станало. Синьото жокерче е станало на синя десятка купа. Браво. Много си добър. Оператора ми да вземе тая карта. Сега ще покажа малко еластични фокуси. Само да си изкарам два еластика. Снимай него. Искам сега да държиш този еластик така. И аз слагам един еластик зад него. И както виждаш, еластиците няма как да минат един през друг. Да, не са. Така, правя така, малко така. Духни. Това беше епизода за днес. Очаквайте скоро още нови клипчета. Това е от мен и от моя екип до другия път.